С историята на Яна, която ви представям сега, искам да поставя началото на темата за българската жена, дошла в Англия като съпруга и майка, сестра или приятелка, или просто баба. Онази българска жена, която остава вкъщи сама, когато мъжът отива на работа, а децата на училище. Срещнах Яна случайно. Направи ми силно впечатление колко бързо тя се установи, адаптира и намери себе си в Англия. Но тя ми каза така: истината е, че аз сама по себе си не бих могла да бъда това, което аз съм сега, ако не беше семейството и църквата. Това ме вдъхнови да направя филмче за Яна. Ние не се осмеляваме да ви дадем поука как да постъпите, ако идвайки в Англия се окажете в подобна ситуация, а да ви покажем, че има и други начини да се опитате да се приобщите в британското общество при първоначални затруднения в търсенето на платена работа. Яна не е знаела езика, не е можела да шофира, нямала е среда или приятели, мъжът ѝ на работа, а децата на училище. Какви успешни стъпки и начини Яна ще избере да предприеме, за да се опита щастливо да се адаптира към новите условия на живота? Но каквото и решение Яна да вземе, всичко това няма да е възможно без моралната и финансова подкрепа на нейния съпруг Цветомир, към когото искам да изразя моето най-специално уважение.